си вика, аре, и в един момент спусна нещо, врачи стигам по-даде, не знае към 200 самолети, ми подели на бабени дата от Цветкова. Пускаме, и създахме в едната линка. И вика, 2 км, вика, Мари. Заболеха на краката. Я, Павлина, обърни се от високо. Обърни се насам. Помахай. Опа. Така. Да те видим. Това е Пиратския залив Ватарохи. За тази скала се крие цялата лодка. Съвсем мачите и не се вижда от морето. Има някакви сведения за това, че тук са се крили пирати за тази скала и са нападали търговските кораби, които са минавали покрай Маслен нос. По-късно, ето в този залив, който е много дълбок, поне 15 метра дълбочина, се твърди, че се е крила немска подводница. Ето тук на върха на тази скала е стоял някой и е подавал сигнали. Когато се зададе кораба, се е втурвал към галерата, която е стояла ето тук. И с бясна скорост са таранирали корабите. Да, записваме те. Добре. Чакай още малко да поснимам отгоре и отдолу.